Без Bulgarian Challenges, днес ще снимаме 7-секундно предизвикателство. Кажете Боил Великов наобратно. Или майка си наобратно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Кажи името на майка си наобратно. 4, 5, 6, 4. Бролк, бичис! Кажи дума, която да не означава дума, която да означава дума. You have been wrecked, mate, or what? Стопът! Кажи дума, която де от третата буква на азбуката. Винкел. Не, стой! Казах третата буква от азбуката. Думата азбука. Ти беше предсакан. Кажи Гошо е педал наобратно. 1, Гошо е 2, педал на обратно. 3, 4. Кажи името си, на майката си името и на дядо си името. За 3 секунди, давай. Георги Лайна Георги. Не. Би ли искал да имаш деца? Лъскаш ли, Гого? Лъскаш ли? Лъскаш ли? Лъскаш ли? Гого, ти имаш ли си гадже? Която да ти лъска. Ама тя лъска ли ти? Няма бай. Няма. Трябва да отговориш да и не. Ти имаш ли пишка? Да. А лъжиш ли ме? Не. Трябва да отговориш да и не. Майка ти курва ли е? Не. А лъжиш ли ме? Трябва да отговориш пак с да и не. Баща ти педерас ли е? Не. А лъжиш ли ме? Аре, кажи да или не, бе? Какво се хилиш по педерас? Ти педерас ли си? Не. А лъжиш ли ме? И това беше на... И това беше на... Това беше края на нашия клип. Ако ви е харесал, дайте палче нагоре и subscribe.